Здравейте! Сега ще ви покажа как се задават извънредни нормали. За целта първо ще покажем, включили сме меша и първо ще покажем стандартните изчисления от програмата нормали, примерно във възлите. Това сините са стандартните изчисления от програмата нормали, като дължината им е зададена в сеттинги и е 200 мм. Сега искам да задам примерно за този връх извънредна нормала. За да намеря точка на извънредната нормала, ще си копирам една от тези нормали, за да я ползвам. Айде сега да ги скрием тези и пейст. Сега не е тук. Сега казваме, че ще модифицирам нормала и ще задам извънредна нормала. Ето, задавам възела и казвам, че ще задам извънредна нормала по селекция. Натискам S и то ме пита за дължината на тази нормала. Аз ще задам примерно 300 и ме пита за направлението на нормалата. Ето, зададох го. Сега, айде да изтриеме, за да не ни блъка, и аз да видим как са нормалите в момента, да ги изчертаем. Друга нормал, казваме на възлите. Ето сега как изчерта тази нормала. Лист с дължина 300 мм. Другите нормали са с дължини 200 мм. Така. Хайде сега да възстановим нормалите. Да възстановим нормалите, за да направим по друг начин. За да възстановим и в паметта, в базата данни на нормалите, използваме възстановяване на нормалите в възлите. Така, и аз сега да видим възстановени ли са нормалите в възлите. Така, ето, възстановени са нормалите в възлите. Сега искам да направя нормалата във възела по друг начин. Сега тя ще изглежда почти по същия начин, защото многоъгълника е правилен. Тя ще изглежда по същия начин като другата, ще различаваме само по дължината. Така, mesh modify normal, set explicit normal и казваме за този възел и казвам по новия центроид. Така, казваме примерно 1000 мм. Така, и сега да изчертаваме нормалите. Така, ето сега тази нормала и изчерта по-долу възлите. Направлението на тази дългата нормала е определено като средно аритметично от средите на тези пръти, които са неефективни и влизат в възела. Хайде сега да покажем определенето на нормалите в прътите. За целта да изчертаеме в някои от прътите нормалите в прътите. Ето ги нормалите в прътите. Хайде да изтриеме, да запомним тези двете и да изтрием останалите. Да кажем, че базова точка е тук. Помним тая. И връщаме с ундо останалите. Сега искаме да зададем извънредна нормала, примерно за този прът. Edit.
paste. Не можахме да ги сложим точно. Така, нещо не съм фанал базовата точка грешно и затова сега ни ги дава грешно. Ние можем да ги преместим винаги, използвайки снимането на филмчето бави и създава някои неудобства при работата. Базова точка мит. Така, ето сега ще зададем нормалата на този път да не съвпада с тази нормала, а да е насочена по друг начин. Цитиране на нормалите, за прът, избиране за кой прът става въпрос, друг път няма да избираме. И сега той ни пита стартова точка на направлението, крайна точка на направлението и готово. И аз сега да изчертаем нормалите в пътите, да видим какво стана. Ето. Можем да ги възстановим. Кажем възстановяване на. Така, аз сега пак да ги изчертаем. Ето. Така се